Искам да напомня, че водата не е естествена човешка среда и трябва да се адаптираме към нея. Всеки начинаещ пловец трябва да научи два основни фактора, които ще му помогнат да се отпусне и да усети своето тяло близо до водната повърхност. Първият фактор – това е собствената плаваемост. Тя е различна при всеки човек и зависи от съотношението в тялото на мазнини, мускули и кости. Вторият фактор – това е подемната сила на водата. Тя зависи от площта на тялото. Какво имам предвид? Ако сме с сгънати ръце и крака и главата е нагоре, площта на тялото намалява, а оттам и подемната сила. Съответно, тялото ще започне да потъва и ще има голямо водно съпротивление. Но ако ръцете са опънати от раменете, главата е прибрана надолу, а краката са в шпиц с задържани и спънати пръсти, то тогава площта на тялото се увеличава, с което и подемната сила също. А тялото ще бъде близо до водната повърхност и ще е в една линия с по-малко водно съпротивление.